Здравейте! Хрумна ми да си поприказвам на една тема, която обикновено мои клиенти, когато идват за продажба на лазерни апарати, често ме питат. И това е дали лазерното лъчение е опасно за кожата, дали е канцерогенно или, по-накратко казано, ще ми докара ли рак лазера, когато си правя епилация или отида да ми направят една фракционна процедура с CO2 лазер. Първо искам да кажа, че лазерното лъчение определено не е ионизиращо лъчение, т.е. фотоните, които се излъчват от тези лазери, енергията им не е такава, каквато е при ионизиращите лъчения. Там частиците или гама квантите имат толкова висока енергия, че могат да разбият ДНК молекулата и при нейното възпроизвеждане да се получи така, че имаме някаква мутация и тръгва раков процес. Второ, което трябва да се знае, че всичките тези лазери, които се ползват в дерматологията и естетиката и светлината, която те излъчват, реално тези дължини на вълните се съдържат и в Слънцето. Да, интензитетът от лазерите е много по-голям. Интензитет означава мощност на единица площ при конкретна дължина на вълната. При лазерите тя е по-голяма, но все пак Слънцето генерира въпросните дължини на вълните и човечеството живее под него, откакто се помни. Има ли по-опасни лазери от други? Има такива, но за наш късмет те се ползват много рядко и това са при проблеми като витилиго и псориазис. Бях споменал и тема с сини лазери за лечение на акне. Хайде, и тях ще ги включим, сините лазери. Защо? Защото при тези лазери, които генерират в ултравиолетовата област, говоря UVA, и сините дължини на вълните, там фотоните имат най-много енергия. И какво като имат най-много енергия? Проблема е, че в крайна сметка нашата кожа е една сложна система от молекули и съединения вещества. И ако се окаже, че към нея сме пратили лъчение, което има висока енергия в фотона си, то има вероятност, не е голяма, но има вероятност, да разкъсаме някои молекули. А знаете, че свойството на веществата и тяхната химична активност е свързана с това какви са молекулите. И съвсем разбираемо, ако при един тип молекули имаме едно химично поведение, то ако отцепиме от нея някаква по-малка част, някаква по-различна молекула, то тя може да се окаже агресивна и да стартират химични процеси, които са нежелателни. Именно това се получава и когато се облучиме на ултравиолетова светлина, която включително може да бъде и от Слънцето. Така че, да, тези по-високо енергетични фотони от синята и ултравиолетовата светлина имат своите рискове, но те не са директни. Те са на вторично ниво, когато се образуват по молекули, които са нежелателни, по-агресивни химични съединения, а те от своя страна пък стартират някакви биологични процеси в тъканите, които ние не желаем. Един такъв много нежелан допълнителен биологичен процес, който се предизвиква от сини и ултравиолетови светлини, това е преждевременното стареене. И да не забравяме, че когато говорим за лазерни процедури, ние винаги трябва да сме в ръцете на компетентния специалист, защото може да се окаже, че лазер е безопасен, че всичко е окей, но самата кожа, върху която правим въпросното третиране, има зачатъци на някакви тип бенки,
които стоят и чакат само нещо да ги провокира и да отключат нежелани биологични процеси, като ракообразуване. Така че, помнете, лазерната светлина е безопасна, но в правилните ръце. Благодаря за вниманието.